Драги дами и господа, зрители, фенове на Сделка или не, добрете дошли в следващият епизод. Тук сме днес подготвили тепиха за единия милион, който трябва да спечелим, ще им дали ще го спечелим. Нашия водещ се намира над мен, както виждате. Представи се, господин водещ. Здравейте всички, аз съм Ники Чено и днес ще съдействаме господин Хеймбул да спечели 1 милион от 26 кутии. Така. Готов ли си за своята игра? Давай, обясни ми правилата, защото аз не ги знам. Правилата са лесни. Така. Избираш кутия. Избирам кутия. Когато избереш определен брой кутии, получаваме оферта от банкера, която можеш да приемеш или да откажеш, като продължаваш напред. Колкото по-напред в играта отиваш, толкова по-малко кутии ще се държат големи или малки суми, зависимост от твоя късмет. Естествено, аз съм тук, за да ти помагам и да те напътствам, защото съм много добър с нумерологията, с астрологията и всички точни и не толкова точни науки. Така че, обзето, pretty much е това. Кажи сега ти, за какво си дошъл в това предаване, какво ще направиш с парите, които ще спечелиш и за колко пари си тука? Отивам на Бали, всъщност първо ще направим пътешествие от София до Банско, след това отиваме на Бали и след това ще приключим в царството на сенките, предполагам. Така че, примерно милион ще стигне. Примерно. Избирам кутия номер Станка от Сусурлеево 18. Станка от Сусурлеево 18. Давай, Станке, отвори таз кутия. 18-ката. Така, тя от... Да, 18. Има? Сега трябва да отворя 6 кутии. Така, сега трябва да отвори 6 кутии. Това си е твоята кутия. Чакай, че аз тук е малко сега. Айде бе, господин водещ. Добре. Твоята кутия номер 18. Сега трябва да отвориш 6 кутии. Готов ли си? Отварям 6 кутии. Коя е първата кутия? Така, 6 кутии отваряме. Имам да отворя. 6 минус колко са 26 е 20. Кутия номер 20. Добри от Перник. Отваряме. Така. 25 лева. Елегантно. Много добре. Така. Много добре. Изключително. Ето кутия. Само ако отваряш сме там. Казвай сега, ама ще дойда сърсто на сенките. Да, така. Да, така. Значи, една минус една 4 и съм отворил една минус 3. Две кутия номер. Две кутия номер. Иванка от Добрич. Айде, Иванке. Отваряме. Давай, Иванке. Смело, смело. Елегантност. 10 лева. Браво. Браво, Митко. Да, така е. Добре. 4. Отворил съм 3. Минус 4. 1. Имам една, една. Така че, кутия 1. Кутия номер 1. Само да няма вътре единия милион, това ме предстоя, давай веси. 25. Колко са 25? Това е добре, има някаква. Има пътешествие до Банско, това няма проблеми. Кутия номер... Кой? Чакай, ме напред. Няма да отворим 3, ще отворим 23. 23 отваряме, това е едно солидно число. Минка от Криводол, давай моме, смело отваряй. Айде, Криводол. Айде, не чувам. Добре, чакай сега. Ако в 23 има 1,5 милион, то означава, че в 32 може би има 1. Обаче ние нямаме 32, което означава, че 3 плюс 2 е 5, значи 1 милион е в 5, ние ще отворим 6. Ние ще отворим 6. Добре, ама жената не беше родена на 6-то число. Не, сигурен ли си в този избор? Имам 6 деца. 6 деца. Но 2 от тях не са мои, така че 6 да бъде. Добре, отваряме, съгласих се. Добре, добре, страхотна лойка, браво Митко, да, поздравявам те тука, за секунда се подведах. Така, последна кутия преди първата оферта от банката. Така. Но внимавай, защото една сума само си думна голяма, другите са малки, има шанс за добра оферта. А сега, кой? Ще отворим съседката, 19-ка. Тони от Чубан. Отваряме Тони от село Чубан. Да видим сега какво съдържането. 300 лева, идеално. Оп. Браво, Тони. Некой звъни Митко. Да, така. Ало, да. Секунда, чакай, търсят ме по моя фона, така. Така, офертата на банката е 61 000 долара. Имаме ли игра или нямаме игра? Сега че телефонът е много странен. Брех, много щедър. Много щедър, той е банкер, не? Бинг, играеш ли не? Няма никаква да играя. Сега. Сега. Пет нови кутии, Митко. Ти си. Добре, ти си. Сега аз съм. 18. Това е твоята кутия, господине. Знам бе, чакай, изчислявам се, правиш числе. Дали, на 18 години ставаш пълнолет. Обаче на 21 години на друго място ставаш. Може да пиеш, примерно. Да... Абе, 21 да бъде. 21 да бъде. Да. 2 плюс 1 е 3, значи минус 18, пак е 3. Има, потвърждавам ти логиката. Да. Има игра, отварям. Давай, веси. Ето, един стотинк. Опа, отече ти това нещо. Чека. В 11, 1 плюс 1, 2.
ние нямаме сума 2, така че не, чакай, че я се подведа. 14. Добре. Галке? Давай. Да видим сега. Оу! Оу! Защо бе, човек? Майко. Защо тръгна, като знаеш, че 5 е свято число, нищо, че 1 плюс 4. Не стават много прибърза тук са. Тръгнахме много добре, ама не се случват просто така нещата. Дошли сме все пак за 1 милион, който още е в играта. 400 бинки са в играта, 300. Арес 200 вече е трудно, ще трябва в хостели само да се ходи, но пак има някаква игра, така че още си в играта. Дай 3 кутии сега да видим, да натиснем. 17. Няма ли ти кажа 17. Що? 17. Да. 1 плюс 7, 8, числото на безкрая. Да видим. Петица. Много добре. Петичка. Браво. 4, кутия номер 4. Да. Чакай само да видя сега. Веси дай кутията. Сигурен си за тази кутия? Ими ти я отворите, че е сигурен, несигурен. Добре, кутия номер 4. От Бобов дол. 200 лева. Много добре. Браво на Бобов дол. Идеално. Браво. Оставям една кутия. Последна кутия. 11. Да. Едно. Хайде да намерим едно. Значи едно левче. Едно левче, значи едно. 11. Добре, да не е едно милионче само, да видим няма, сега. Няма. Така, 70 и петици. Идеално. Така, добре. Митко звъни. Така. Ало, да. Да, господин банкер. Да. Аха. Ема дайте нещо повече. 65. Той човек е за милиона дошъл. Офертата на банката е 65 000 долара, Митко. Но ние играме за милион. Чакай, той махай го това. Предишната беше 60, а сега 65. Това подигравка ли? Няма. Да, сериозно? Няма никой да затваря. Няма. Аз. Няма. Да, затварям. 4 кутии, точно така. Стабилна. А коя кутия ти би отворил в този момент? Сега, значи той е номер 4. Имаме 1 долар в играта. 4 плюс 1 е 5 и 55. Нямаме кутия номер 55. Обаче от 55, като извадиш 25, става 30. Откъдето като заваеш 10, кутия номер 20 сме отворили, в такъв случай мисля, че точното число е 9. По моите скромни математически нумерологични изчисления. Отваряй Станка. Айде Станче, давай Станче смело. Перестицата е добре. Ти си играш за... Не бе, от тебе съм бе 50, ти отказваш 65, 50 ли те предснят? А, верно, да, добре, има игра. Така. Бетон сме. А, добре, значи 3. Аз на 3. Аз на 3, съгласих се, тук имаме... Ау! Ема... Тук има скъпото. Тук от скъпото, ама то няма вече от ефтиното почти. Няма те, че е нормално. Добре, добре. Номер 13. Да бъде Марик. Венета. Да, Венета. Марик. Добре. Марик. Извинявай, Марик е... Да, така е. Марик е отваря, да видим. Айде, 400. Иванки, давай. Добре. Браво, така. Виж сега. Ти е номер 25, защото 50 делено на 2 е 25. 50 на 25, има една кутия, но, това прави 3. 50 долара, там ще бъдат 25. Добре, съгласих се. Да. Дай венета вече, смело. 200 хиляди долара, така. Пак това е досадно. Да, господин банкер. Това е несериозно, господин банкер. Продължаваме да играме, да. Значи 66 хиляди долара, за съжаление. Не иска ни вицева и ни да танцуваш, много е кисел. Да си ходи. Добре, 3 кутии само. Коя ще е следващата? 24 е моята рождена дата. 12 е половината на 24. 7. 7, добре. Да. Има лойка. Да. 7. Давай, Дори. Смело. Да видим. Ето. 1 лев. Браво. Елегантно. 8 да бъде. 8 да бъде. Числото на безкрая. Отваряме. 300 бинки. Майко, това беше втората най-голяма сума, но 1 милион е още в играта и царството на сенките още е в играта. Имаме 24, което има 4 в него, 24. 24 да бъди, само да не станеш тьоин, казвам, отваря. Няма. Стотица. Всичко е изчислено. Ало, да. Да, господин банкер. Качваш, ама след малко ще е късно, защото ще вземе милион, да. Не бе, как ще му обвиняваш? Аз за тебе... Да, добре, айде ще се разберем късно. Еми, не ще. 75 000 долара офертата на банката. Не. Играем ли? Или? Ако си лъжи още една нула, може да си помисля, ама... Така, две кутии ти остават сега да отвориш преди следващата оферта от стиснатия банкер. Uh-huh. Значи 10. Значи 10, отваряме? Отваряме. Давай, Стефке, смело. Ето, Стефка. 500 лева. Стефка го и числила. Една кутия преди следващата значи, оферта. Значи, едно е едно. А пък 2 и 2 са 2, значи 22.
2 плюс 2 е 4. Творта е много жертви. Атака. 75 000 долара. Майко мило. Така, 100 000 долара е офертата на банката. Само? Само. Това ти е едно банско, ама ти си дошъл за царство на сенките. Да, значи няма, няма ли царство, няма, няма сделка. Една кутия сега отваряш в този един момент. Абе, 26, значи дори ти са, ми се вписват, ма 26 не ми се вписва, така че 26-та. Да премахнем 26. Да, айде Иванка. Мирке, давай. Атака. Атака, идеално. Добре. Десетица, прекрасно. Така. Работ. Добре. 172 000 долара е офертата на банката в този един момент. Това вече е от София до Банско и елегантно до Бали, ама няма да имаш какво да ядеш там. Да, с единия крак почти сме в царството на сенките, но още може. 5 няма да отвориме, 12 е по-близко до 5. Добре. А 12 е много близко до 15, 16 пък още по-близко, така че нека го елиминираме, за да не смущава работата. 16 да бъде, отварям. Така. Петиц. Петичка. Ето 16, защото е близо до 15. Така. Ао, да. О, добре, добре. 231 000 долара. Ако направи един танц, една макарена, ако изграе, ще отиваме ли към половин палка? Несериозна работа. 231 000 долара е офертата на банката. Половинка не ще имаш, ли? Имам... Значи ще играме за милион. Ако ще. Значи имаме реално 12-15, но сега да бъде риск печели, риск губи. Искам по-русата. Тоест 15. Кой? По-русата искам. Ага, 15. Да. Давай. Айде. Отваряме 15. Опа. 750 и так. А, така. Много добре. Айде видим сега, господин банкер. За половинка играем ли или? Има ли половинка? Има ли половинка? Как е? Има ли? Няма. Няма. Кой? 346 000 долара. Как ама пари изчисли толкова? 150 отгоре, дай сме така. Няма. Е, не, питаш. Значи 346 000 долара. Много е стиснат банкера. Не, ли половинка не играя. 12 да бъде, сега ще видим дали твоята стратегия е правилна. Отваряме 12. Ай, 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 брат. Тие са си разменили кутиите, сигурно. Това е саботаж. Не дей се смя, не дей се смя. Какво викаш, казах ли ти? Я върни стара дъра за 340, има ли как? 250 долара, Митко. Не знам. Няма, поне ще взема 1000. Сети се да даде смя на кутиите, мръсника. Не. Няма смяна. 18-ка ли ще си? 18-ка. Няма никаква смяна да правя. 18-ка да бъде. Давай, смело отваряй твоята кутия. Кот сме си избрали, кот на картинката, това е. Отваряй твоята кутия. Е, го да. Еми, пълно патрон, че мога да се почерпи. Да, така е. Няма има, да има, има, няма да има банско, няма да има царство. Ама, кот дал Господ, това е. Това ще бъде от днескашния епизод на Сделка или не. Е там горе в десния ъгъл може да отидете да гледате епизода на господин водещия, където аз ще взема неговото място, той ще вземе моето и да се абонирате за нашите канали, да пращате лайк и да претакате зелето. Лека вечер, нощ, сутрин, когато гледате там.